Днес ние разговаряхме с една българка, Албена Азманова, която преподава политически науки в университета в Кент. Тя също не изключва възможността развръзката в Испания да дойде именно след конституционни промени, както чухте и в предишния репортаж. Чуйте какво още каза тя в следващия репортаж. Един ден след речта на Пучдемон, позицията на Европа към ставащото в Каталуния продължава да е предпазлива. Доктор Албена Азманова преподава политология в Брюкселското училище за международни отношения към университета в Кент. Според нея, Европейската комисия няма да промени кардинално досегашния си курс, но ще посредничи неофициално между испанските и каталунските власти. Европейския съюз не може да промени официалната си позиция. И тази позиция, че това е въпрос на вътрешни работи на Испания. И тя направи само едно изказване, че с сила не се постигат мирни разрешения. Азманова смята, че има противоречие в европейската позиция, защото Брюксел е критичен към нарушаването на основните права и свободи в Полша и Унгария, а не реагира, когато същото се случва в Каталуния. Затова всеки европейски гражданин може индивидуално да подаде оплакване срещу Испания. Аз пуснах такова оплакване до Европейската комисия преди 2 дни. Процедурата е, че до 1 година трябва да се даде отговор. Евентуално, надявам се, това да стигне до Върховния съд. Политологът смята, че Пучдемон е създал интересна и умна ситуация, защото е заявил независимостта на Каталуния, но все пак не е обявил официално. Неговата стратегия е да се чуе гласът не само на тези, които искат независимост, но и на всички, които искат промяна на Конституцията и равенство между различните региони. Конституцията на Испания не създава равенство между различните региони. На Каталуния се отлага правото на фискална автономност, която е дадена на другите области, на някои други области, на Навария и на баските. Според Азманова, ако Каталуния получи по-голяма политическа и фискална автономия, това би било възможен изход от кризата. И само да допълня, че следващата седмица тук ще се провежда срещата на върха на европейските лидери, на която ще присъства и италианският премиер Мариано Рахой. Несъмнено, кризата в Каталония ще бъде предмет и на разговорите тук. Предстои да видим какво ще стане. Деси Апостолова с позицията на Брюксел по испанско-каталунския конфликт.